казах и долу, хареса ми матча отвън. Най-много ми хареса, че победихме, но като цяло играта беше добра. Поздравявам играчите. Благодаря на публиката, която ни накара тук в София да се чувстваме като отбор домакин. И поздравявам отбора на Славия, който беше един достоен съперник. Те също имаха своята възможност в края и можеше сега, ако нямахме късмет, може да не бъдем толкова радостни. Радвам се, че така имахме късмета при положението на Васев и тръгваме с победа в шампионата. Благодарим, заповядайте за въпроси. Беше важно да се върнете бързо в резултата. Беше важно да се върнем в матча и да го победим. Това беше важно. Дори в началото и с течение на матча аз вярвах, че това ще стане. Така сме се подготвили през цялата седмица. Помогна ни, разбира се, че така по-бързо влезна този гол, а не излезнахме от първото по време с негативен резултат. Така че помогна ни. Благодаря. Ще се гласен, че нямаше един логични дори мач да завърши наравно, но въпросът това е някаква констатацията, може да е добра. Вярно е, че това е кратко време от отбора, но виждате ли вече неща от вашето разбиране за футбола, които се започват да скриват играта на отбора заедно? Играчите много се старат в така месец и нещо, което работиме, мисля, че 6-та седмица. Много се старат, притежават висок футболен интелект и днес в голяма част от матча видях неща, които искам да виждам и които искаме да усъвършенстваме. Разбира се, че не сме се изградили изцяло, разбира се, че имаме много работа. Този процес е дълъг. Мисля, че един цикъл не е в рамките на 3 месеца, 6 месеца, имат цикли по 3, по 4 години и дано така върват нещата, че ние да извървим един успешен цикъл и накрая да стигнем там, където аз искам. А и съм сигурен, че и привържениците искат на Берое. Но е рано още така да се правят излишни изхвърляния. Искам да сме си здраво стъпили на земята, да си анализираме грешките и представянето си реално и да не отиваме. Моята цел е така в Берое да сме си реалисти, да не хвърчиме във въздуха при всяка победа и да не униваме и да стримаме до земята при всяка загуба. Малко ми се иска да промениме менталитета и да сме по-стабилни психически. Друг въпрос, колега, да заповядам. Понеже сигурно доста години, може би, не е от ум на даване на възможност на млади български специалисти да започнат да работят. Виждате ли в това правилния подход и ще доведе ли на доброто бъдеще? Това само времето ще покаже. В европейски мащаб много млади специалисти на около 40 години влезнаха, например и колкото щеш, но все пак в живота и в футбола има можещи и неможещи, няма млади и стари. Тази тенденция нас ни радва и така бихме искали, аз от името на гилдията на младите треньори, която казахте, да призова фенове и ръководители българския футбол да ни дадат шанс. Имаме нужда и от тяхната подкрепа и време за работа, защото ние всички искаме да промениме менталитета, да промениме нашето поведение и стил на работа. Защото ги познавам всичките, заедно сме в пролиценса и знам всички, че въвеждат нови методи на работа. Други въпрос, колега, заповядам. Въпросът се класираме от година за турнири. Ще може да на всяка цена влиза отново в тази? Не. На всяка цена нищо няма как да стане.
много е рано да се говори за европейските клубни турнири. Когато влезнем в европейските клубни турнири, искаме да влезем наистина готови, наистина много силни, да не разчитаме само на шанси, на късмет и да оставим трайна следа, когато влезнем. Този отбор е в много ранен етап, за да мислиме за финала на първенството. Първият кръг няма как да отидем на финала на първенството. Процесът на изграждането е дълъг. Мислиме за следващия съперник Верея. Заповядайте. Говорим ли тук като хора на играчите в последните 30 минути? Имаш ситуация, при която можеш да стигне до равенството? Да, така е. В края на матча можеше да стигне до равенството. След втория гол ние дадахме инициативата, пък при изгонването на техния състезател и когато те станаха с 10 човека, можехме по-голям игрови натиск да наложим над противника, но за сега е толкова.